Общинският съвет две могилини прие отчета на кмета Николай Христов за 2012 година за изпълнение на програмата за управление на общината. Мотивите са, че в отчета е пропуснато всичко, което не е изпълнено, въпреки че е записано в програмата. Вие си заложихте амбициозна програма за мен. Това още тогава беше казано. Трябваше да кажете 5 или 10 неща, които може да направите през годината и да ги направите. За отчета, ние говорим съвсем различни неща. Ама ние отчета не може да говорим, господин Христов, ама, добре, от програмата, отчета, нали, гледат съвместно. Отчета, значи това е информация за, за свършената работа. Тая програма, вие сте писали и правите отчет за изпълнение на програмата. И ние се поставяме. Какво е написано в програмата и какво е изпълнено? Аз не виждам какъв е спорът тук. Бил отчет, не трябва да гледаме програмата. Ами какво да гледаме? Тая програма, вие сте написали. Пишете докладна записка, не виждам отчет за изпълнение на програмата. Господин Христов, моля ви се не напрекъсвай. Според кмета Николай Христов всички обвинения са спекулации, тъй като програмата е дългосрочна и по нея продължава да се работи. Ни подаваме информация за сведение на Общинския съвет, за гражданите на общината. Това, което ни сме направили съобразно програмата за управление и програмата за развитие на общината. Програмата е дългосрочна. Никой да не си прави илюзия, че в рамките на една година всичко ще стане с магическа пръчка. Приоритети като голф игрища и други тем подобни, и соларни паркове, вятърни мелници и други подобни, това са табу.